Виж, матка, в ефир сме. Дами и господа, тази вечер сме се събрали да почетем веща на другото. Тази вечер, ох май гад, сме тук за да фаним едни много специални хора в изневяра, значи Стоян Илиев и Мъдю Пешев. Това е бодигард за вещи. Роки! Роки! Тарата! Дай газ! Дай газ! Дами и господа, значи днеска ще навлезем с влога. Имам случай. В къщата на Хан Аспарух. Ти от кога си тук? Ще навлезем в влог в къщата на Мъдю Пешев и Стоян Илиев, които са двама доктори и се изневеряват лично. Ще ги разбием с охраната ми, която е за нея живота е много тежък, искам да кажа. Помнете, като изпратите SMS на номер... Чукай на вратата вече, чукай на вратата. Така вече влизаме. Чукаме в устата. Така, готови ли сте? Ти коя? Ти коя си? Добър ден, аз съм Пенка Тухлева Кирилова. Ти ли си Пенева? Да. Значи искам да ви съобщя, да. Аз ви поканих, защото да се запознаем. Да. Добър вечер, госпожо. Прибия. Не, Моят мъж много ми изневерява. Сериозно? Извинете, заповядайте. Извинете, значи първо да се представя, аз съм Боян Стухлев. Вой! Аз съм Боян Илиев и съм най-великият ловец на изневери. Ще ме запознаем, да се знае дъщеря ми има приключение. Дъщеря ти детствена ли е? Детствена е. Погледнете ми колко съм красивичка. Погледнете ми. Вой! Погледнете ми, обаче моят мъж пак ми изневерява. Колко съм хубава. Свърших. Свърши ли? Значи искам да ви кажа, че вашата обява достигна до Бичо Брейми колата, да. Бичо Брейми колата. Те одобриха вашето желание, за да фаним мъжа в изневяра. Ама аз искам да достиг. Вижте, колко стегнато. Виж, красота. Да си да майката, ако лъжа така, продължавам. Майка ти още е на И маза. сега ще те попитаме на нещо. Готова ли си да идиш мъжа ти в изневяра? Сериозно? Това е чай да го знаме. Къде се? Тук е, значи може да присъстваме вече. Изневярайте. Ето ги, дами и господа, нашите най-големи буклуци. Биго! Охрана! Охрана! Дръжте! Залагам 20 евро на този с очелата! 20 евро на този с очелата! Последно 30! Последно 30! Стига! Стига!